То още веднъж да припомним, България е новият европейски шампион в отборното при жените, както и при девойките. Пети медал за страната ни от първенството до този момент. Титла при девойките в отборната надпревара. Титла при жените в отборната надпревара. Сребро в многобоя на Стиляна Николова, която ни зарадва по-рано днес. Златен медал на Сияна Алекова на обръч при девойките и сребърен за Дея Емилова на бухалки при девойките, където конкуренцията също беше много силна. Уважаеми дами и господа, церемонията на награждаване многобой ансамбли. Време е да видим медалистките при ансамблите Варна 2026 година. на първенството във Варна. Моля, посрещнете медалистите и официалните гости. Let's welcome the gymnasts and the officials. Много бързо организираха всичко това от федерацията. Страхотен домакин е Варна. И не само Варна, ами като цяло целият ни екип, който стои зад това първенство, защото организирането на такъв форум е много трудна и тежка, отговорна задача, но България всяка година показва, че може да бъде домакин на състезания от най-голяма класа. Трето място и бронзов медал. Третото място при ансамблите е за отбора на Израел. Втората позиция е за отбора на Русия. На това първенство във Варна рускините се завърнаха с своето знаме и химн, след като всички ограничения и рестрикции бяха премахнати към руските и беларуски състезателки. А сега силни аплодисменти за новите стари европейски шампионки, ансамбълът на Испания. Те ще бъдат наградени от Мария Петрова, трикратната ни абсолютна световна шампионка, вице-президент на техническия комитет към Международната федерация по гимнастика, Християна Тодорова, генерален секретар на европейската гимнастика, бронзова медалистка от Олимпиадата в Рио, и Фарид Гаибов, президент на европейската гимнастика, който по време на откриването показа перфектен български. преди химна на Испания, разбира се, Бангаранга, който е химна на първенството. Щастливите треньорки на ансамбъла на Испания: Алехандра Кереда, сребърна медалистка от Олимпиадата в Рио, и Ана Мария Пелас, отговорник за ансамбъла на Испания. В испанския щаб от няколко месеца, почти година, вече работи българка Ива Георгиева, която основно се занимава с индивидуалните състезателки.
Испания, новия стар европейски шампион. Сребърните медали днес са за отбора на Русия. Силно завръщане на европейската сцена за рускините. Бронзът е за Израел. Шампионки скандират индивидуалните състезателки. Това бяха и отборите, които така сравнително изиграха най-добре съчетанията си. Испанките бяха без груби грешки, много силно играха в двете композиции. Русия с силно представяне, Израел с силно изиграване на 5 топки и с леки неточности и една грешка на смесената композиция. Много динамично състезание, в което нямахме буквално миг почивка. Темпото беше на много високо ниво, оспорвана надпревара, силни отбори, силни ансамбли, хубави съчетания. Представям си от сега какво ще наблюдаваме на Олимпийските игри, какво високо ниво ще търсят там отборите. Уважение към всички състезателки, които се представиха днес. Адмирации за тях, за треньорите им. Очакваме и награждаването при отборите. Там България ще стъпи на най-високия връх. На мястото, което много отива на нашата страна да стои и да бъде. Ще видим Стиляна Николова, Ева Брезалиева, София Иванова, Магдалина Миневска, Рая Божилова, Емилия Обретенова, Маргарита Василева и Магдалена Вълкова. На 42-то европейско първенство по художествена гимнастика Варна 2026 година. Ladies and gentlemen, dear friends, we will now proceed to the award ceremony for seniors team competition of the 42nd Rhythmic Gymnastics European Championships Varna 2026. Моля, посрещнете отборите и официалните лица. Please welcome the teams and the officials. Олимпийската шампионка Симона Дянкова видяхме. Нормално да я видим във Варна. Това е нейния роден град. Заедно с състезателките ще бъдат наградени и треньорите. Трето място и бронзов медал. Третото място в отборната надпревара е за отбора на Русия. Старши треньор Татяна Могат Съргаева. да се качат всички на стълбичката. 6 момичета от ансамбъла с 3 индивидуалистки. Мария Борисова, София Ютерякова и Ева Конова. Отбора на Израел. 6 момичета от ансамбъла. Даниела Муниц и Алона Талфранко от индивидуалното.
И първо място и златен медал за българския национален отбор. София Иванова, Магдалина Миневска, Рая Божилова, Емилия Обретенова, Маргарита Василева, Магдалена Вълкова, Стиляна Николова, Ева Брезелиева и до нея Бранимира Маркова. Честито на цяла България! Поздравления, момичета! Невероятни бяха в днешния ден. Зарадваха ни още веднъж. И сега ще чуем химна на Република България в тяхна чест. За трети път от началото на първенството. Сребърният медал връчва Елисава Душили, президент на Техническия комитет на европейска гимнастика. The silver medal is presented by Elisa Dushili, European Gymnastics Technical Committee President. Златният медал връчва Фарид Каимов, президент на европейска гимнастика. The gold medal is presented by Farid Kaimov, European Gymnastics President. Поздравления за новите европейски шампионки и за всички медалистки, които ни подариха този празник на красотата в днешния ден. Художествена гимнастика от най-високо ниво. Много класа, трудни съчетания и добри гимнастички. Всяка една от тези гимнастички, които виждаме, е допринесла за успеха на своята държава. Ladies and gentlemen, please stand if you are able for the national anthem of Bulgaria. Каква вечер, какъв триумф! Честито на цяла България за този невероятен успех! Изключителна битка, страхотна атмосфера по трибуните, празник за цяла Европа. Честито на момичетата, на треньорите, на всички замесени в този голям успех, защото хората, които работят за успехите на българската художествена гимнастика, са много. Като започнем от председателя на федерацията, госпожа Еляна Раева, Русина Атанасова, генерален секретар, вице-президентите Мария Петрова, Невяна Владинова, Деспа Кателиева, директор на националните отбори, старши треньорите Бранимира Маркова, Весела Димитрова, Ясна Стойнева, нейната помощничка, Валентина Иванова, личен треньор на Стиляна Николова. Българският отбор вече има цяла колекция от такива банани.
четвърта титла за България в последните 5 години в отборната надпревара, което доказва, че българският отбор е най-силният в Европа в последните години. Защото не е достатъчно да имаш само добър ансамбъл или само добри индивидуални състезателки. При нас цикъл е абсолютно завършен, като започва и девойките по-рано. И най-вече нивото, на което е българската художествена гимнастика, на добрата работа в клубовете, на треньорите, които са изградили тези състезателки преди да стигнат до националния отбор, защото тяхната заслуга е огромна. Те са хората, които са открили потенциала в тези момичета, които първи са повярвали в тях преди таланта им да заблести на голямата сцена. Така че всеки един човек, работил с момичетата, заслужава аплодисменти и адмирации. Сега ще останем още малко в ефир, за да разберем дали ще имаме възможност да чуем някой от нашите медалистки пред репортера ни на място Цветелина Абрашева. Мария, благодаря ти за компанията, която ми направи днес. Един много дълъг маратон, празник на художествената гимнастика. Ако можеш да кажеш така думи за финал, това, което видя ти на първенството днес, гледаш цялата надпревара още от сряда си тук. Мога да кажа, че конкуренцията в цяла Европа е много силна. Мога да кажа, че ни очаква едно много интересно световно първенство и че българските състезателки са едни от най-силните в Европа, което видяхме и спечелвайки отборната надпревара. Утре ни предстои нова битка, финали на отделните уреди. Както в индивидуалното, така и при ансамблите. Стиляна Николова ще видим на 4 финала, Ева Брезелиева на 3. Тя се класира за обръч, топка и лента. Ансамбълът ни ще участва в надпреварата на 5 топки. Така че ще си подарим още малко красиви мигове тук във Варна. Пожелавам им успех и нека да играят освободено и да зарадват още повече публиката във Варна. Сега отиваме при Цветелина Абрашева, за да разберем с кой ще направи тя интервю и да честити успеха на български отбори от нас. Разбира се, че ще честитя Мони от нас, от целия ни екип и разбира се от всички зрители и фенове на българската художествена гимнастика. Титла в отборната надпревара, сребро на Стиляна. Бранимира Маркова е първо при мен, с която ще разговарям. Вашата оценка за представянето на момичетата ни днес? Първо бих искала да поздравя Стиляна. Показа изключително израстване. Това за нея беше едно много добро състезание. Състезанието ни е много тежко. Имаме 4 състезателни дни. В всички дни тя показа много добро представяне, но особено днес изпълни 4-те си съчетания без груби грешки и съм много щастлива за нея и за нейната треньорка Валентина Иванова. Обръч, тя беше убийствена, почти половин точка аванс печели там. Точно така. Обръчът беше много силен, въобще е изключителен старт за нея. Предстоят утре финали индивидуално 4 за Стиляна и 3 за Ева Брезалиева. На какво се надяваме? Какви са ни амбициите там? Разбира се, че амбиции винаги имаме, високи очаквания към тях. 4 финала, пак казвам, много тежко състезание. Това е 4-тия състезателен ден, но момичетата са много добре подготвени, концентрирани и се надявам в утрешния ден да покажат най-доброто от себе си. Благодаря, Бранимира Маркова, старши треньор на индивидуалните ни състезателки. Сега към ансамбъла. Момичета, честито, злато сте се окичили в отборната надпревара. Каза и Бранимира, че състезанието беше тежко. Може би капитана на отбора. Здравей, София. Кажи няколко думи първо за отборната надпревара, защото тя е тази, която ви донесе по-големия успех днес.
Първо искаме да благодарим на целия екип, тъй като това е един медал, който е заслужен от целия национален отбор, най-вече от индивидуалното, защото те изпълниха 8 от 8 съчетания без грешка и те така ни издърпаха напред в отборната надпревара. Радваме се, че не ги подведохме толкова, че да изостанем назад в класирането. Това е. Няколко думи за трудния момент. Допуснахте днес сериозна грешка на смесеното съчетание, която всъщност ви отне шансовете да сте на подиума в многобоя. На какво се дължеше тя? Честно казано, нямаме обяснение. Бяхме изключително подготвени. Случва се? Не, вече не се случва, тъй като не ни е за първи път и няма какво толкова да кажа. Състезанието обаче не е свършило. Да не провесваме глави, защото утре предстоят финали на уредите. Вие ще участвате на финала на топки. На какво се надявате там? Надяваме се на безгрешна игра и на това, както ние можем да излезем да играем. Личи си, че съчетанията ви са много сложни. Все още е началото на сезона, предстои по-натам и световно първенство. Кои са любимите неща, които си харесвате в програмите тази година? Тази година всичко в съчетанията много ни харесва. И музиката, и самата хореография. Просто трябва да ги покажем по най-добрия начин. Искаме ви палци, успех за утрешната надпревара. Моника, прехвърляме се отново към теб, защото разбирам, че трябва да приключваме с нашия ефир. Утре в 12 часа са финалите на уредите, пряко по БНТ 3 отново. Уважаеми зрители, оставям ви с последни секунди заедно с Моника. Още веднъж честито на целия български отбор за този невероятен успех и триумф. Медалите ще намерят своето място в историята, но споменът за тези изпълнения, които ни подариха, ще остане много по-дълго. Поздравления още веднъж за победителките и уважение към всички, които се осмелиха да мечтаят за тази и на тази сцена. От Варна ви казваме довиждане и до нови срещи с магията на художествената гимнастика. Продължаваме утре с финалите на Европейското първенство тук от морската ни столица. Ефирът ни започва в 12 часа, така че не го пропускайте. Довиждане, уважаеми зрители!